Започнах предаването с думичката споделяне и то за споделянето като бъдеще, като начин на мислене, като икономика, ако щете. Всъщност обещавам ви, че ще е много по-забавно, отколкото звучи думата икономика. Няма да издавам повече. Вижте за какво става дума в следващите няколко минути. Здравейте! Целият екип се опита да ме убеди, че е безразсъдно смело да правя анонс, докато карам колело по на надолнище и докато ме вали дъжда. Истината е, че безразсъдно смели са хората, с които ще ви запозная сега. Те се канят да направят велопоход от Ванкувър до Рио де Жанейро. Ще изминат, така спирам за да ви разкажа, ще изминат 17 000 км за 4 месеца, за да стигнат на време за Олимпиадата в Рио. Очакват ги трудно проходими места. Джунглата през дъждовния сезон, 4-5 хиляди метра надморска височина в Андите, наркокартелите в Южна Америка, маларийни комари. Нека сега да видим кои са хората, които са готови да си причинят всичко това. Румене, здравей! Ти ще ми разкажеш малко повече за организацията на цялата работа. Ще има каравана с вас, така че да не се налага да изминавате абсолютно всичко на колело или като се измори някой да може да си почине. Да, идеята е да караме 5-6 часа на ден, след което който е изморен или който не му се кара повече, да се метне в SUV-то или в караваната и да продължи до следващата дестинация, където ще нощуваме. Добре, трябва всъщност да изминавате по план разчет по 150 км на ден, така ли е? Да, средно 150 км на ден трябва да минем. Може да има дни, които ще минем по-малко, други дни повече. Идеята е да се почива, защото това е много голяма дистанция. 17 000 км, 4 месеца. Всеки ден сигурно ще ни дойде в повече, ако пътуваме и въртиме колелетата. Има ужасно много трудно проходими места, някои места, където няма път. Какво планирате да правите? Като стигнем, каквото покаже пътя. Ще импровизирате? При всички положения ще трябва да се импровизира. Не мога да кажа от сега какво ще бъде времето или какви ще са трудностите. Аз при 2 години бях по тези места. Какво ви кажа, инфраструктурата е като цяло в много лошо състояние и най-вече просто природата е много силна и когато има наводнение, целият път е наводнен. Така че ако се случи това нещо, ще го мислиме на момента. Не мога да кажа, не мога да направя караваната да стане на амфибия и да го преплуваме това нещо. Ти какво работиш по принцип? Доколкото разбрах, трябвало да си оставиш работата, за да можеш да предприемеш това пътуване. Да, точно така. Аз съм работил всякакви неща. Работил съм в киното, работих 4 години в здравната каса, беше нещо временно и си стана постоянно. Добре, ти работеше като туристически гид, така ли? Точно така. Това беше паралелно с работата в здравната каса. Да. И сега трябваше да зарежеш работата в здравната каса, за да можеш да се отдадеш на това пътешествие. Да, абсолютно всичко оставям и се впускам в това приключение. Тъй като всичко е за здравето, мисля, че здравната каса ще прояви разбиране. Подкрепиха ли те колегите? Нямаше как да не ме подкрепят. А сега малко предистория. Велопоходът за Олимпиадата в Рио всъщност е нещо като продължение на велопохода за Олимпиадата в Лондон през 2012. Това не са просто 3000 км въртене за удо, а за кауза, в чест на загиналите и пострадалите на пътя. Всичко започва след като колоездачът Младен Белчев претърпява инцидент и остава полупарализиран. За да му напомни, че животът продължава и мечтите не свършват, дъщеря му прави специална полегнала триколка за него. С нея той успява да измине целия път от София до Лондон и занася своя олимпийски огън там. Чувства е, че човек, каквото си мечтае и го осъществи, разбира истината от живота, че трябва да работиш, да твориш и да постигаш мечтите си. Без мечти човек не е човек. Днес вдъхновените от геройството му спътници поемат на още по-голямо приключение – на колело през 15 държави в Северна, Централна и Южна Америка. Сега до мен е американецът Джон Хейзелуд. Той ще ми разкаже малко повече за идеята на цялото велоприключение. Първо това беше мечтата на Младен, която стана мечта и на още 11 човека – да отиде до Лондон с колело. Сега се надявам, че моята мечта ще стане мечта за още повече хора. Иска ни се да съберем голяма група, която да се присъедини към нас по пътя до Рио. Самият Джон Хейзелуд е в България от 14 години. Започва като бизнесмен, но колкото и странно да звучи, именно у нас обръща на 180 градуса идеята за правенето на пари.
Имах софтуерна компания, която продаваше технологии за туристически агенции. Бизнесът обаче не вървеше. Трябваше нещо да се промени. По време на похода до Лондон използвахме така наречения каучсърфинг – да пътуваш и нощуваш безплатно на гости на различни хора. Никога не бях чувал за такова нещо. Цял живот се бях занимавал с бизнес туризъм. Там ти продаваш пътуване, а този модел ти го дава безплатно. При такова пътуване спиш при непознати. Виждаш ги в собствените им домове. Те си се разхождат по пижами. Хора, които изобщо не познаваш. Осъзнах, че това е наистина много обогатяващо преживяване. В такива моменти имаш истински откровени разговори с хората. Точно тогава получих моя аха момент. След това основах моя нова фирма, която се базира на икономиката на споделянето. И така, освен ако не са на държавна служба като Румен, желащите да се включат в Road to Rio могат да работят докато пътешестват. Ще имаме безжичен интернет по време на цялото пътуване. Сега има една нова мода. Нарича се дигитални номади. Това са хора, които пътуват и работят от всички точки на Земята, където и да се намират. От плажа, от всякакви екзотични места. Фриленс и технологиите в днешно време позволяват на хората да работят от всякъде. В новата ми компания нямаме офис. 15 човека сме. Всеки работи от вкъщи. Повечето от нас са в различни градове, дори в различни държави. Ето я икономиката на споделянето. Пътуваш, нощуваш в домовете на непознати и работиш докато си на път. Това са дигиталните номади. За да стигнат на време за Олимпиадата, която започва на 5 август, нашите авантюристи трябва да изминават средно по около 150 км на ден. При това никой от участниците не е професионален колоездач. Ти си режисьор, да кажем. Да кажем, че съм режисьор. Не казах да кажем в смисъл, че всъщност не си, а да кажем на зрителите, че ти си режисьор. Да, аз съм режисьор, драги зрители. Отивам да заснемам цялата авантюра, защото ми харесва идеята, идеологията, която стои зад нея. Тя всъщност е това, че в света има вече достатъчно произведени вещи, домове, коли, колела и всичко. И е много по-лесно да ги споделяме, отколкото да си плащаме винаги за всичко. Високи цени. От една страна, от друга страна, алтернативните начини за туризъм, които предлага подобна инициатива, тъй като за всеки подобно пътуване е мечта. Обаче, ако тръгнеш да си го смяташ, ти излиза страшно скъпо. Но ако го направиш по този начин, спиш на самотни плажове, на хамаци, къщички на дърво, всъщност не излиза толкова скъпо и е достъпно. И в общи линии границите вече падат. Границите остават само в съзнанието на хората. Границите за това колко струва нещо или границите за това колко време ще пътуваш или къде ще отидеш са част само от собствените ти проекции. Ти можеш да ги нарушаваш, когато искаш. Авантюристите, с които ви запознахме току-що, вече са на път към стартовата линия Ванкувър. Всеки, който иска, може да се присъедини към тях. Може да видите в нашата Фейсбук страница как да ги откриете точно. Ние ще следим абсолютно всичко от тук, тъй като, както разбрахте, господин режисьорът обеща преки включвания от пътя, специално за здравето отблизо. И наистина да споделиш с непознат това, което имаш, се оказва не само приятно, а и полезно за всички.